Какви са екологичните предимства на този тип строителство? Естествените материали се грижат за природата, нашия общ дом, като например абсорбират вредни въглеродни емисии. Дървото, например, абсорбира 50% въглеродни емисии в своя обем. Сламата, конопа и други материали също. И как изглежда това като информация за нас? Ако построим една сграда от естествени строителни материали, една от конвенционални материали, естествените материали спестяват 15 на тона, конвенционалните генерират над 40 тона и тази разлика от 60 тона емисии се равнява на пробег с автомобил от близо 500 000 км. Ако колата харчи малко повече, какъвто е обикновено случай в България. А ако сградата от естествени материали е пасивна, за период от 65 години, забележи, тя ще генерира толкова емисии, колкото конвенционалната генерира само при своето построяване.